някой да ми бие клапа. Чакайте. Не гледай там, гледам, виждам та. Айде. Аз ще кажа начало. Да. Добре, се получи. Искам той да го види. Ела? Татко. Но Баща ти можеш да му изпратиш снимки, Крис. няма летище, няма гара. Хората не могат да напуснат. Но ако напуснат, няма да се върнат. Но за какво ме да напускат? Тук си имат всичко. Това не е затвор. Крис, искам да те питам нещо и да ми отговориш откровенно. Да? Ти изобщо писал ли си с Елар от последния път, в който го направихте? Да, защо? Само питам. Да, свързахме се. Даже каза, че много добре се развива по Осмайли и му харесва. И кога за последно си писахте? Преди 2 дни. Браво, радвам се. Обаче мисля, че вече много се уморихме, времето напредна. И аз ще си тръгвам, а пък и ти се нуждаеш от почивка. Така че хайде, лека нощ, ще довършим друг път. Госпожо, гарата, летището... Спокойно, Крис, ще ги направим друг път.